коментираме и с Ивайло Мирчев от Демократична България. Добро утро. Чухте изказването на господин Костадинов. Вие какво смятате по въпроса? Наистина силно изказване на Асен Василев вчера в зала. Странна така морална пледоария от човек, който само преди няколко дни нарече хората, които бяха на площада, фашисти. И не мисля, че така му отива въобще да коментира вчерашния дебат, в който, между другото, Възраждане не участваха особено. Не са участвали ли, казвам? Ами не участваха особено самия дебат. Ако имаха нещо конкретно да ни кажат, щеше да бъде интересно да го чуем. Аз аргументи не чух вчера по време на дебата. Икономическите аргументи бяха разбити на пух и прах, аргументите по отношение на макрорамката и все още не мога да разбера защо така нареченото ново мнозинство иска оставката на това правителство. Имаше, чухме аргументи от ГЕРБ. Да, и точно те бяха разбити на пух и прах. Точно аргументите на ГЕРБ бяха съвсем един по един бяха оборени от финансовия министър. Ще успеете ли да спасите правителството? Вие от Демократична България разговаряте ли с депутати? Разбрахме, че премиерът Кирил Петков се опитва да води разговори, да привлече хора. Това ролята на господин Кирил Петков да разговаря и да опита да убеди колегите от Има такъв народ. Демократична България ще подкрепи, разбира се, правителството. И основната причина е, че преди евентуални избори това, което ще се случи, е така доста гласове за едни пропутински проксита, наречени партии в България, което няма да е добре за страната, не просто няма да е добре, ще бъде много зле. И господинът, който тук ще говори преди мене, много ясно го дефинира. Референдум за излизане от НАТО, референдум за излизане от Европейския съюз, референдум за еврото. Може би сме забравили всъщност на какво България държи просперитета си, дори при това мащабно крадене през последните 12 години. България върви напред. Едно излизане от Европейския съюз, едно излизане от НАТО ни връща поне 10 години назад. Ние ще се противопоставим по всякакъв начин на това, абсолютно категорично. Кратък отговор, какви са очакванията ви за днес? Ще мине ли вота на недоверие? Нямаме конкретни очаквания. В момента чисто аритметично опозицията има повече гласове и ще очакваме дебата. Ще очакваме гласуването. Имате ли кандидат за председател на Народното събрание? Първа точка е днес в залата. Не сме обсъждали Демократична България да предлага кандидат за председател на Народното събрание. Това е важно, но имаме в страната много по-важни проблеми за решаване. Държавния бюджет, например, е един от тях. Увеличението на пенсиите, антикризисните мерки трябва да ги приемем максимално бързо, за да може от 1 юли да...